Здравейте, пичове! То клип също ще ви кажа, че в CSGO Polygon са направили нов апдейт и надявам се това ви хареса, защото е доста готино, може да си играте едно в едно с някой, а не е само вече рулетката, така че малко прогресира сайта. Добавили са CoinFlip в CSGO Polygon, който е доста готин, може да си правите едно в едно с някой, това, например, късно вече не мога да джойна с този печага, но мога да джойна при този печага и общо взето сега ще чакаме се метне стотинката, ако се падне. Аз не участвах. Добре, чайте сега джойна в игра. Обжето може да направите игра и да напишете бета амаунта, колкото искате да се залагат. Нали? Примерно 100 точки. Срещу някой, който сега ще се джойне. И обжето, ако се падне това на терористите, аз ще спечеля. Ако се падне това на контртерористите, то печагата Кисерек ще спечели. И да видим, аз печелих 100 точки. Винаги имаш 50% шанс да спечелиш на CoinFlip, което е доста готино, не е като рулетката. А и си правиш едно в едно, така че мога още веднага да направя още една игричка, която да е от 500. И да видим колко ще спечелиме. Мятаме. Ай, видим. Терористите. Копален се спечели. Добре, окей, няма проблем. Добре, защото това е готино. Може да си използвате точките, които са от рулетката, за да участвате в... да участвате в CoinFlip-а, така че да, и може да си изберете колкото си искате цента, не знам колко е минимума, но може да си използвате. Праснахлите, бе, нещастник. О, да, супер. Да, връщаме назад. Колко направих? Баланса ми е 1053, колкото почнах. Пускам едно за 1000 направо, брат. Искам направо да го пръсна, който са влезна. Ево е то, айде, моето момченце. Знам, че ще загубиш, брат. Аз съм шибен терорист. Едно евро изи. И да, може да се джойните на други игричките. И плюс това, ева, направихме някакви кинти. И сега директно мога да ги сложа на рулетката, което е доста готино. Мога да правя бетове и не само на рулетката, на CoinFlip-а, което е така доста нов готин апдейт. Ако искате да джойнете, може да използвате кода ми, който е Venom100. Ето го. Дава ви 100 точки, така че мога влезете веднага в играта. Цъкате горе на Free Coins. Ето, тук на редим код цъкате и пишете Venom100 и почнете цъкате върто 100 точки, може да почнете с CoinFlip, защото препоръчвам ви да почнете с CoinFlip, по-лесно е там. Ако почнете с 50 точки, някакво, буквално 50 на 50 шанса, някакво едно в едно цъкаш, така че да я знам. И... фак! Добре, тук ще ги загубих. Да, обаче, ето беше това клип, ще направя апдейт. Защото повечето от вас са спряли да играят в сайта, доколкото знам, а и тези от вас, които играят, все пак може би да не са забелязали, има CoinFlip, така че ако искате можете да влезете да пробвате да цъкате. Това всичко от мен, скоро ще има Let's Play на Minecraft, така че тия дни бъдете на Шрек бъдете в Ютубата, защото ще направя лайвстрим на Let's Play на живо на Minecraft в YouTube, не в Twitch или в Hitbox, така че да, това общо взето разцъках. Да, ще направя още една направо, защото не ми се занимава с глупости върто. Общо взето е това. Пригответе се за лайвстрима. Точно пуснете си нотификейшените за сабскрайба от YouTube и на телефона би трябвало да ви го изпише, като почне лайвстрима на Minecraft. Не знам точно кога ще днеска е 23, така че може би тия дни, може би утре на 24 или на 25, нямам точно идея кога ще бъде. Печагата тук, що ме робна, аз загубих всичко и саднах и майка му да е чао.